Ще го завъртим. Не бе, то пак е така. Не бе, няма го завъртаме нищо. Таман е, ето. Само дето му направих това всичкото бяло. Ще му нямаше го забърши пак. Чакай, да, вече снимаме, казвай. Даниел Велков, Ерозия Траутдаун, Scaled Men. Да. Живко израдва си. Дай. Дай, тук е. А? То се с това. Елейко. 10. Какво ли ги правиш? Скрипно ли ги правиш? Не. Ти няма да разреши скрипно, ама не стига, защо ги въртиш? Ще се бавиш после на въртение само. Да. Аз мисъл да ги хващаме и така. Минавай през по-згрипа отдолу. Не трябва да излизаш от кадър, да знаеш. Не трябва да излизаш от кадър. Стана напред-назад, да. Тук да се върташ. Там напред-назад, да. Казвай това, си готов? Тук съм? Да. И сега виж, като натисна и ти броя 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дай! Дишай. Где е бърза? Шест път. 1, 2, 3, 4, 5. Край. Сега има 6. 1, 2, 3, 4, 5. Последно. Край. 12 набирания. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Последно. Край. Сега имаш 9 пъти. Една минута. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, още едно. Край. Разшипи малко ръцете, пръстите. 18 набирания. 1, 2, 3, 4, по-високо, 5, 6, 7, 8, 9, 10, разпусни малко, 11. Колко? 11 имаш, още 8. Още 7. Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, край. Сега ги направи на тройки или на четворки. Тройки или четворки. Да няма задържане. 1. Директно, даже Две. Няма, той е много свикнал. 3. Той забравя. 4. 5. 6. 7. Аз кричах го, да. 3 минути. 8. 9. Още 3 пъти. Давай. 1. 2. Последно прави. Пускай. Не, наведнъж не може. Не.
Не късвай, не късвай. Давай. 1, 2, 3, дигай. 3. Давай. 4, 5, 6, 7, 8, дигай, 9, Дигай. Не, 9 не го брои. 9 няма да му брои. 8. Ай, сега високо. 9, 10, 11, 12, 13, 4 и 15. Дай га. Имаш още 11 неделя. 1, 2, 3, 4. Още 7. Ставай. Давай, нямаш време да почиваш толкова. Трябва да влезем 5 минути, дай. 1, 2, дигай, 3, 4. Сега имаш 3 набирания да направиш. Давай, качвай се. Ай, дай, Имаш, конкретно давай. едно. Дай бързо, дай. 1, 2, дай още едно. Засила, бързо. Добре. 57. Да. 4,57. Не знам дали трябва. Дали трябва да се помага? Не знам дали трябва. Добре. Колко време? 5. Имаш още 3 минути и половина. По-голяма работа. Много даже не е малко, но може. Без тоска. Да, аз правихме оня ден и... А това не ден се обръща. Още както искаш. Въпросът е щангата да е първо от земя, после от кръста и после флекс прави ръце. Имаш още 2 минути и половина. Тото беше едно от земята, едно от кръста и един овърхед. Да. А? Няма. 2 минути още. Здравко. Снимаме здравко. Не дай минава там. Не ги
Минута и половина. Де минава тук? Това го ще направи. Почвай. Още една минута. Четиридесет секунди още. Още 20. Още 10. 5, 4, 3, 2, 1. Може да хвърлиш. Аз си казвам. Чакай. Можеш когато искаш. 3 минути имаш. 3 минути имаш. Добре, сега от кръста. Дай газ, браво. И сега клека. Добре, хвърляй. Ти си прецениш колко. Ти трябва да прецениш. Ако не това е комплексен. Имаш 2 минути и 10 секунди. Нека да почине хубава една минута сега. Нали има време? Има време да почина минута и половина. Осемдесет. Има, почивай. Имаш още... Аз вчера не можах. Изтървах. 75 изтървах, 80 изтървах. Не, че ли са горе. Не съм снимал. Аз почвах 75. Имаш минута и половина още. Почивай. Ама аз нямах такова, защото бавно го направих. Предния път го направих по-бързо на... Как го направих? Вчера го направих по-бавно и няма. Добре. Добре, край, браво. Добре, пърне. Сега служи да половина. Малки, не и 5, те са малки. Имаш 50 секунди още. 2,5 ли сте? Може да сложите по-малки. Четиридесет и 5 секунди. Изчакай. Изчакай, ще кажа. 30. Изчакай. Изчакай. Изчакай, оставам 15 секунди. 20. Айде. Знам. Аз толкова си бях казал, 75. Много добре. Я да ги махнем сега те. Кое да махнем? Пет малките. Го 80. Чай, че аз не виждам къде са. Да. Я. 5. Така. Да. Чакай къде е 10. 15, 15, 15. 10. Чакай. Добре.
10. Чакай. 5. Добре. Лоста? Той лоста си, нали, предния път? Ние го показахме преди. Значи ще сте. Къде е това? Ще направим. Нищо не се вижда.